Секси има ли? Ще спреш ли майка? Васил Куджубаши. Къде сте? Ти ви стаята каква е? Тя е мръсен за стаята. Брат, има тублерон, това е важно. Монстър, това е генералният спонсор на това събитие. Както ми те са писат на сливащия. Реклама на Lidl. Много обичам. Няма салкови, взимам турби на Lidl на Kaufland, ако искате нещо, пишете ми на лично Никол долу на селото. Аз ще се гледах и другите тераси, ама викам те с намърда. Да, не се заключи само вън, бе. Да. Какво се заключи само? Как те чувствате при сега? Тя кшеца. Притеснявате ли се за утре? Абсолютно Аз не. не знам той какъв е, ако може ти ече. Той е чилайка, момчета. Той миналия път беше научил. Аз съм дошъл да се разходя. Между другото и аз. Кой много беше? 0,5. А ти колкото ме? Да. Помниш, че съм много сериозен. Да. Не мисля, че си по-голям. Мислех, Дали? че си носи 1,6. Стига. Да. То се щастих ли? Нещо така на крил, мая. Колко 12 години беше? Ти на колко 13 беше? Не мога да спотежа от мен. Ще ако излизаш от нея, ще бъде това. Ама пак ще имате батъл. Аз пак Просто ако сваля спечелиш, килограм. няма да спечелиш купата. Как ти? Еми, защото си извън категорията. Мърда се. Сега вече? Те не слушат камерата особено. Те се целуват. Казах ги, че много се обичате. Кой се може коля? Аз съм с тях, може и покажа. Мама праза на сото. Само с музика. Чекай, лело. Нямаме ден на къде сме. Напред си? Да, не тук напред. Тук? Да. Ще спреш ли майка ти, де? Напред си. Ама не това напред, друго напред. Добре, бе, да ти е майката. Тук, бе. Тук малко не е позволено. Ама не, ние сме служебни в момента с това. Чека се. Енджин. Това го знаме, това е някакво ламбо мамбо сети. Вика ми майстор сет нещо ламбо, аз не ги разбирам, нали тия. Вика, моля да върви. Вика, моля върви, като без цигари да тича по коля си. Уважаваме много нашите спонсори. Подкрепата на Гиней Стрит Въркъл в България, SPF, KFC, Дамо. Ще го направим, ще бъде добро. Няма как, няма избор. Его е. Генезис, най-големите спортни стоки, дрехи, всичко, Промокод което е. Промокод още. Работим по въпроса. Радо, търсиме си промокода. Ай, Health Store също. Те са нашите хора, брат. Health Store също нашите хора. днеска. Промокод Battle Vision за 5% отстъпка на този диван. Бля, почти лев, че все пак да ви по-мога спечелиш. Here, bro, you want to push shot? Wait, I show you. Here, next shot. So I brought socks for the. Oh, this is my toothpaste. No, this is important because this is all giving away to the athletes here. Здравейте, дами и господа, тук съм днес с Даниел Стефанов, атлет, който ще има батъл за средна категория на нашето утрешно събитие. Как си, Данка? Добре съм.
Реално се искам да ти задам няколко въпросчета. Как мислиш, че ще се справиш срещу атлет с толкова много опит зад гърба си? Ще дам всичко от себе си, нямам какво друго да кажа. Смяташ ли, че подготовката на опонента ти е по-ефикасна при положение, че той може да тренира в зала? По принцип да, има предимство, но всичко може да се случи. Добре, радвам се. Пожелавам ти успех. Утре ще се видиме на събитието и искам да дадеш всичко от себе си. Разбира се. Тук съм с опонента на Даниел Стефанов, Антон Иванов, който ще го попитаме как мислиш след толкова дълга пауза, ще се справиш ли срещу твоя опонент? От известно време пак съм започнал с тренировките. Чувствам се доста сигурен в себе си, така че видим какво ще стане. Дани последния път беше претендент за колан, мислиш, че ще успееш да го победиш този път? Ще видим, не смея да твърда нищо. Добре, в такъв случай аз трябва да ти пожелая успех и утре ще видим какво ще постигнеш. Но силно се надявам да е най-доброто от тебе, Тонка. Благодаря много. Ще е. Ще го видим утре. Сега ще видим Даниел Стефанов, средна категория, 68 до 75 кг. Моля, Дани, заповядай на нашия кантар. 69 кг, средна категория, преминава успешно. Сега ще видим Антон Иванов, средна категория, 68 до 75 кг. Моля, заповядай на нашия кантар. 70 кг и 350 грама. Преминава успешно. Тук съм с Александър Ангелов, състезател от лека категория. Искам да те попитам, Ратлето, как си днес? Супер съм. Добре. Ти си един от най-добрите атлети в категория динамика в момента. Обаче си изпращаш срещу топ конкурент. Въпросът ми е, смяташ ли да има промяна в стратегията или ще заложиш на динамика? Залагам само на динамика. Много хора смятат, че те е страх от Мишо. Ти какво ще кажеш по този въпрос? Не мисля, че ме е страх, може би заради последния път, където не дойдох. А защо не дойде? Защото няма с какво да дойде и малко ми се промениха плановете. Ами добре, сега си тук. Надявам се да дадеш най-доброто от себе си. Искам да дадеш най-доброто, за да може да видим как утре ти побеждаваш Мишо или той тебе. Ще разберем. Тук съм с опонента на Александър Ангелов, а именно младия Михаил Матев. Мишо, искам да те попитам, говори се, че си скъсал на вчерашната тренировка и това според теб ще окаже ли влияние на твоето представяне утре? Мисля, че не, защото ще се опитам да оправя този мъзъл и ще се постарая всичко да е окей. Да. Супер, това искам да чувам от тебе. Още един въпрос. Ние, поне така до сега сме се допитали до всички наши зрители. Смяташ ли, че това ще бъде динамичния батъл на годината? Директно ще го кажа. Двама от най-добрите динамици в момента в България. То друг такъв батъл няма да има. И аз така мисля, но ще го разберем утре. Сега може да има по-добри в бъдеще. Иначе за сега друг такъв батъл няма да има никога. Така ми харесваш. Добре, смяташ ли, че разликата в това, че ти тренираш в зала, Алекс навън, ще окаже голямо влияние на представянето на двамата? Мисля, че не, защото мога и на нормален лоз да се върта, не само на гимнастически. Просто на гимнастически ми е по-удобно. Добре, това беше нещо, което искаха повечето зрители да разберат. Пожелавам ти успех и нека по-добре да утре победи, нали така? Добре, ще се радвам силно, нали, да видим едно от най-добрите представяния от твоя страна. Сега ще видим Александър Ангелов, флайуейт категория до 62 кг, дали ще влезе в категорията. Моля, заповядай на кантара. 61 и 60, дами и господа, влиза официално в лайтуейт категорията. Сега ще видим и опонента на Александър Ангелов, Михаил Матев. Флайуейт категория до 62 кг. Мишо, моля, заповядай на нашия кантар да видим дали ще се състои този батъл, динамичният батъл на годината. 59 и 68. Този батъл ще се състои, официално влизаш в лайтуейт категорията. Тук съм с Васил Куджибашийски, атлет, който ще се състезава в лайтуейт категорията. Какво става, Васе? Как сме днес? Чувствам се супер. Супер. Миналия път спечели с много малка разлика. Смяташ ли, че този път ще поставиш по-голяма разлика в батъла ти? Разбира се. Добре. Батълът ти срещу Никола се смята да бъде един от най-добрите също. Ти мислиш, че ще се представите достатъчно професионално, за да може да грабнете цялата публика утре? Мисля, че ще се представя страхотно. Добре, и още един въпрос. Какво смяташ за твоята подготовка? Смяташ ли, че си достатъчно подготвен, защото на последната ви среща Никола те би? Мислиш, че ще обърнеш този път нещата? Този път се чувствам 100% по-подготвен.
Се надявам да си така и утре ще го видим. Пожелавам ти успех, братлето. Тук съм с Никола Николов, опонента на Васил. Как си, Никола, днес? Абсолютно добре, спокойно, готов за победа и за разкъсване. Точно това ще да е един от въпросите ми. Миналия път успя да победиш Васето. Смяташ ли, че ще успееш и втори път да го победиш? Абсолютно да, затова съм дошъл. Това искам да чувам. Искам да чувам хъса и злобата от този батъл. Смяташ ли да ни подскажеш малко с какво ще го изненадаш този път? Ще има ли 7:20-900 нещо ново? Подготвил ли си да го изненадаш? Пазя си елементите за утре. Добре, значи ще се видим утре с теб и да се надяваме, че ще ни изненадаш повече от миналия път. Не се надявам, аз съм убеден. Значи съм готов да го видя това. Пожелавам ти успех и всичко най-добро. И на вас. Васил Куджабашийски, дами и господа, тук сме да проверим дали ще влезе в лайтвейт категорията 62 до 68 кг. Васе, заповядай на нашия кантар, моля те. Преминава успешно с 66.45 кг. Никола Николов, опонента на Васил, нека да видим дали той ще влезе в лайтвейт категорията 62 до 68 кг. Заповядай, Никола, на нашия кантар, нека да видим. На косъм влиза в категорията 67.50. Отчита нашия кантар. Истински звяр. Очаквайте да видим този унищожителен батъл утре. Тук съм днес с първият ни участник в нашия co-main event, Крис Параванов, който ще се състезава в flyweight категорията. Първо искам да ти кажа здравей, Криска, добре дошъл. Моят първи въпрос към тебе е: Дракона е доста силен в статични елементи. Мислиш, че ще му играеш статика срещу статика или ще му играеш с по-добра стратегия? Ще играем статика срещу статика. Ще пробваме и ще дадем всеки от нас всичко от себе си. Той е изключително силен атлет, с изключително чисти елементи, с изключителна подготовка и силна техника, така че за мен ще бъде чест да мога да играя в този двубой с него. Нека по-добрият атлет покаже своите умения и победи. Чухме от нашия подкаст, че и двамата бивате тренирани от шампиона във вашата категория, именно Иван Андреев. Смяташ ли, че това ще повлияе под някаква форма психически, а именно защото той ви дава и на двамата идея за стратегии, за начин, по който да победите другия? Ванката е уникално момче. Аз съм изключително благодарен за неговата помощ и съветите, които той ни е дал. И мисля, че наистина, тъй като биваме тренирани и биваме наставлявани от него, всеки ще може да покаже своите резултати и да покаже прогрес си, нали, базирано на неговата помощ. Вече, нали, персонално какви съвети е било дадено спрямо, нали, другия атлет, ще се покаже утре пряко. Така че нека го оставим пряко в тайна и от моя страна и от страна на моя опонент. Но отново благодарности към Ванката. Поздрави! Добре, значи да очакваме утре срив. Да, абсолютно, в така улекотения вариант и да се надяваме на публиката да им хареса. Ще дадем всичко от себе си, нека стане експлозия. Нека бъде наистина едно уникално и удивително събитие, на което хората ще могат да гледат, да се инспирират. Дори и по най-малкия метър да бъдат докоснати и да се захванат с тренировка или да повдигнат вече техните резултати на тукашното си ниво на тренировка. Това ще бъде за нас най-важното нещо. Да може да докоснем сърцата на хората и да може да ги инспирираме, те да могат да поемат към положителен път и да направят добра промяна за тях самите. Това ще бъде уникално, така че на това се надяваме. И разбира се, много хайп, много емоция, много положителни емоции. Да. Все пак сте co-main ивента и това беше доста проницателна реч. Пожелавам ти успех, братето, утре всичко най-добро и ти желая да можеш да имаш възможността да спечелиш срещу Дракона, но ще видим утре. Тук съм с опонента на Крис Параванов, а именно Мартин Димитров. Здравей! Здравей, Марто! Искам да те попитам, пропътува доста дълъг път, за да се изправиш срещу един от най-опасните атлети на Battle of Legends. Чувстваш ли се подготвен? Бих казал, че съм доста добре подготвен. Това ще го покажем на батала. Надявам се силно. Попитах и Крис, но искам и ти да ми кажеш, понеже и двамата бивате тренирани от шампиона в вашата категория, именно Иван Андреев, дали според теб това ще окаже някакво влияние върху теб психически, камо ли било физически и върху самия ви батъл? Едва ли ще окаже някакво влияние, понеже ние сме съвсем различни хора, различни физики, на всеки тренировките му влияят по различен начин. Добре, значи да очакваме всичко да покажеш утре от теб. Да. Добре, пожелавам ти успех.
и да покажеш всичко най-добро утре. Искам да видя извършително утре. Искам да видя как се надъхвате един срещу други, искате да се убиете направо. И аз на това се надявам. Що се надяваш на това, значи си мой човек. Благодаря ти. Крис Първанов, дами и господа, флайуейт категория до 62 кг. Пристъпи на нашия кантар, Крис, нека да видим дали влизаш в твоята категория. Абсолютно да, 60 кг, точка 500. Мартин Димитров, дами и господа, флайуейт категория до 62 кг. Моля те, Марто, пристъпи на нашия кантар да видим дали ще има този батъл утре. Абсолютно да, дами и господа. 56.86. Тук съм с Пламен Петров, участник в средна категория. Искам да те попитам, братле, днес, тук, сега. Последния път ти загуби от калата. Смяташ ли, че този път ще успееш да го победиш? Разбира се. Точно това искам да чувам. Добре, ако не се лъжа, на едно от последните състезания ти изконтузи бицепса. Но притеснява ли те това, че ще може да стане отново? Не ме притеснява. Добре, силно се радвам за теб. Ще играеш срещу бившия претендент за кола на тази категория. Смяташ ли, че това може да те притесни по някакъв начин? Изобщо не ме притеснява. Ами в такъв случай ти пожелавам успех утре на батъла и да дадеш всичко най-добро от себе си. Ус! Точно така. Тук съм с Калян Цамбов, опонента на Пламен Петров в средна категория. Какво става, Кала? Как сме, братле? Много добре. Искам да те попитам, ти натрупа доста опит от нашите състезания в контендър сериите, но последният ти батъл, а именно в Legendary категорията, не успя да надалееш. Смяташ ли, че този път ще се завърнеш подобаващо? Разбира се, аз от последния път съм доста напреднал. Все пак да не забравяме, че последното състезание е доста скъса. Да, и тогава имаше и други пречки, не бях в най-добрата си форма, но сега съм къде по-висока форма и мисля, че напад ще му бъде доста трудно. Значи ще очакваме да видим. Ти реално го победи всъщност, а именно точно в Contender Series. Смяташ ли, че ще го победиш този път на 4 влизания на Legendary категорията? Защото има много голяма разлика за тези две влизания. Щом съм го направил веднъж, ще го направя и втори път, нищо не ме притеснява. Пожелавам ти тогава успех, братлето. Всичко най-добро и да видим утре кой ще е победител от този батъл, нали така? Един е. Пламен Петров, дами и господа, средна категория от 68 до 75 кг. Нека разберем дали е в неговата категория. Моля, Пламене, заповядай на нашия кантар. Абсолютно на косъм. 74 кг, цяло 650 грама. Истинска машина! Калян Цамбов, дами и господа, средна категория от 68 до 75 кг. Опонента на Пламен Петров. Мейн ивента от нашата карта. Нека да видим дали и той влиза в тази категория. Моля, Кала, заповядай на нашия кантар. 71.800 влиза в категорията. Ще се състои нашия мейн ивент. Я погледнете към мен. После ви чекай. Я към мен. Аз съм гей, сега ще ме да си. Тук съм с Кристиан Найденов, дами и господа. Той ще се състезава в Heavyweight категорията ни. Крис, какво става? Как си, братле? Готов ли си утре за батъла? Готов съм, напълно готов. С нетърпение го очаквам. Доста време вече се подготвяме. Забелязваме. Това е твоят дебют при най-добрите. Как се чувстваш? Уверен ли си? Абсолютно. Това да се чува. Мислиш ли, че ще успееш да направиш заявка за твоята позиция при елита? Абсолютно си сигурен, категоричен. Добре, в такъв случай ще очакваме това да го видим утре на батълът ти срещу Георги. Силно се надявам да имаш силна заявка срещу него. Благодаря ти. Георги Пратогеров, дами и господа, опонента на Кристиан Найденов в тежка категория. Какво става, Жорка? Как сме днеска? Добре. Това също е твоят първи дебют в Legendary категорията. Чувстваш ли се подготвен ти? Смятам, че съм подготвен. Надявам се да покажа най-доброто, на което съм способен и да дам 100% от себе си. Нещата как седят в момента? Кристиан се води комплитнат атлет, а ти повече разчиташ на статика и сила динамика. Смяташ ли, че ще имаш по-различна стратегия и ще разчиташ на статиката и силата динамика? Ще разчитам буквално на това, което мога. Просто ще си правя основно нещата, които мога и ще разчитам главно на тях. Добре, силно се надявам и ти да имаш силна заявка. Крис вече каза, че има много силна заявка срещу теб за утрешния батъл. Така че ти пожелавам успех и да видим и твоята заявка утре. Кристиан Найденов, дами и господа. Тежка категория над 75 кг. Крис, заповядай на нашия кантар. Да видим колко тежи. 87.70, дами и господа.
влиза в категорията. Един бърз планч на пръсти към преса. Лека заявка към неговия опонент Георги. Опонента на Кристиян Найденов, Георги Протогеров. Тежка категория, над 75 кг. Нека да видим дали влиза в категорията. Заповядай, Георги, на нашия кантар, да видим 79.20. Напълно успешно влиза в категорията. Очакваме батъл утре с нетърпение. Тук съм днес с Виктор Костов, дами и господа. Той утре ще се състезава в флайуейт категорията. Какво става, Виктор? Как сме днес? Супер, брат. Подготвени си за батъл срещу едно от най-старите ни кучета в категория динамика? Ами мога да кажа, че съм преготов. Предполагам си подготвил нещо специално, за да ни изненадаш всички нас. Подготвил съм. Имам един бърз въпрос към тебе. Смяташ ли, че си достатъчно трениран да биеш Иво? Момче с много опит от състезания зад гърба си и много тренировки, както и двамата нали сте практикували навън. Смяташ ли, че ще можеш да го биеш? Смятам. Даже съм много готов за него. Чакам този батъл от години. Чакаш от години? Да, чакам го този батъл от години. Ами за това сме тук да го уредим. Утре, тук в Дамол. Очакваме те с най-големия ти хъс. Искам да те видя как ще го биеш. Готов съм. Успех ти пожелавам, братле. Благодаря ти за отговорите на тези въпроси. Очаквам те утре с цялата ти сила и енергия. Иво Куманов, дами и господа, опонента на Виктор Костов в флайуейт категорията. Как сме днес, братле? Добре. Искам да те питам, Виктор дойде при мен с много силна заявка, че може да бие един от най-големите атлети в динамична категория с един от най-многото опити зад гърба си. Мислиш ли да му отпуснеш аванта? Не. Ма въобще не си готов. Не. Подготви ли си нещо, което да ни изненадаш? Гледам на едно стори, наскоро видях, че си натиснал много статиката. Няма да разчиташ вече само на динамика. Подготвил съм няколко съчетания, ще видите. Добре, значи ще те очакваме утре с тези съчетания. Дано да ни изненадаш малко повече и очаквам най-доброто от теб, братленце. Благодаря ти за отговорите. Виктор Костов, дами и господа. Флайуейт категория до 62 кг. Виктор, моля те, заповядай на нашия кантар. Да видим дали ще влезеш в категорията. Абсолютно да, дами и господа. 55,70 кг. Иво Куманов, дами и господа. Опонентът на Виктор Костов. Флайуейт категория до 62 кг. Иво, заповядай на нашия кантар да видим колко килограма си. 62,85. Дами и господа, ще има преразглеждане на батъла. При преразглеждането на батъла Иво Куманов има втори шанс да може да се измери на нашия кантар. Втори и последен опит да може да покаже, че ще направи батъл срещу Виктор Костов. Моля, Иво, заповядай на нашия кантар да видим дали ще успееш да се класираш. Абсолютно точно в категорията имаме за първи път 61,95-62 кг. Ще се състои този батъл, дами и господа. Очакваме ви утре в Дамол, 12 часа. Благодаря ви.